Той е в ход, бе, ми викай затвори. Ще. Добре, сега. Просто Ники представя се изкрещиш, Аз трябваше. му звъня. Ало, защо си изпратили пратката в Сеновград, а не в Розград? Копрече. Не един звънна и се опита да направи пранк. Някакъв рандъм. Оп. Шш. Игзи. Много си ядосан. Ние сме го пратили на флот Б, а не на флот А, господине. Ход, бе! Аз съм на ход, бе! Може ли такова простотия? Ви сега не си прави с мене! Това е недопустимо! Катализатора ти. Този катализатор е жизненно важен за мене! Ще ви насоча как да идете до вход Бечо. Слушайте, само трябва да много спокойно. Как е ход, бе, бе? Аз Къде е да ход, бе? Се разпага като смех. Добре, вижте. Чуйте ме, господин, моля се. Ставите на рабо и направете 2 крачки напред. Така? Така, вече готов. На рабо и направете 3 крачки напред. Чакайте, Така. добре? Така, да. И после бъде много ядосан като Една скамер. крачка назад. Добре, да, назад. Една крачка наляво. Ага. Само как бъде скакал. Крачка наляво. Всеки, да. И го се. Тихо. Не. Тихо! Браво, направихте крачка. Абе, ви сега не се бъде нормално, бе! И сам се обади и обади се и бъди малкото дете и кажи хладилника върви ли ви? Ами и после затвори. На предишния за да начашката. Ходилника Туалет не имате ли? Тихо, спазвай, тихо. Бъди с детския глас. Ало. Да, бос. Хладилника върви ли ви? Не. Хванете го. Не, трябваше да кажеш, че ми постигаме тъпана. Трошек. Не трябва да кажа, вземете му катализатор. Катализатора върви. Обади се и кажи една Катализатора триколка на върви. Sigma Street. Един катализатор на Sigma Street. Фъркал. Кажи какво, че не чух. Те май смахна с шарк си, Ники. А? Надясно 2 крачки. Къде? Надясно 2 крачки, Виктория. Лясно! Нагоре ли, към небето. Чакай, че имам дислексия. Ляво. Така, добре, дясно. Сега, господин Виктор, направете още 2 крачки надясно. 3! Да, 3. Що 3 крачки? Много са. До сега бяха 2, какво стана? Кажи много са. Не, твърде съм много човек, моите крака не ме издържат, бе, човек. Айде, да ходя, бе, човек. Кажи му почти от начало. Чакай, почти от начало. Спокойно. Чай сега, 2 крачки. Не бяха ли 3? Начало пъти. Ка? Катализатора къде е? Пълен педарас. Сега ще чуш от асистента от мене. Не, запиши този номер. Сега ще чуш от моя асистент. Искам да говоря с него сега. С кой номер? Аз съм ти адвоката ми. Не. 08. Това съм аз. Бързо го запиши, че ми записаме, човек. Това не съм аз. Очакваш обаждане от него, Сега ще очакваш едно обаждане от него, ако да не завишиш така. Ще видиш. Толев? 7 пъти, това исках да знаете. Името на Калян Толев. На едно лище, което аз искам да ви докажа на вас. Не. Кажи, Слушам ги, господин господине. Толев, той мрак Тръгнете напред от 2 висока стъпки, кръв. пише тук. Завийте наляво. Не. Тръгнете 2 стъпки напред. После завийте наляво. После тръгнете 2 стъпки напред. И после кажи браво, господин После да Калян видите Толев. Отидете в крак. После завийте 2 стъпки напред. Браво, Калян Толев. И писа браво, господин Калян Колев. Толев.
Толе. Право да питам аз. Защото тук ще отидахте в кръгче! Да ви питаме нещо също може ли? Чакай малко, пациентът реагира! Чакай малко! Ало, къде е катализатора? Калуйоне. Къде е? Толе, в къде е катализатора? Всички ви катализатор не е дошъл! Чакам цял вечер, като този катализатор се виксе! Да го няма този катализатор! Издъхвай. Няма време! Чай, дай го видя! Не вари, няма катализатор, бе! Започвай да издъхваш. Вземе, че си поемаш въздух. Какъв ток, бе? В болеза няма ток, болеза, бе! В Франска всички почкаме за свещи! Чакай, да, тя върви! Калян Колев! Какво изобщо му каза? Затворих го,